И здравейте, приятели! Ето, че в момента играем CS 1.6 и в момента играем DDS2 Only. Добре, в мен е бомбата. Трябва да внимавам много. Добре, надолу не виждам никой. Празно е. Ще шифна. Добре, пределяме някой, чувам го. Това е моят. Добре, давай, ръшкаме. Добре, няма никой. Направо залагам мой. Добре. Те ме направиха 2 в 1, какво правя? Убиха ни всичките. Играем 4 в 6. Сега би трябвало да премест някой да станем 5 на 5. Ако стане това, ще е добре. Не. Добре, ще ходя ярче. Аз не ме бива много. На бето. Добре, бомбата пак е в мене. Пази там, бе. Пази това там. Тихо, бе. Тихо. Празно е. Е празно. Бомба, бомба. Тос как ме видя, бе? Фуит по тебе. Добре, толкова не е лао, човек. Гледай какво прави. Лао е той, бе. Баха ти. Шаръшка, бе. Така. Празно. Уха, много сте. Бил тук, бе. Аре, бе, страхливец. На. Ау. Фак, бе. Добре. Това беше. Слаба ракия сме. Ще има леко еко. Б. Пускам ги, понеже аз съм с бомбата. Добре, хакера долу там, така че няма да хода. Да, бе, видях, разбрах. Той къде е? Добре, махам с тук, ще ходя ръш нагоре. Ела, ще ръшнем от тук. Нема не. Сорка, ама не знаех, че са там. Ме то фуки не му ме пази, бат се, и гледай какво става. Добре. Снайпни го, бе, не е трудно. Пусни си го на под, така да ти е. Сдига, бе, оправиш го, сдига. Сдига, бе, човек. Добре, бе, тъп ли е то?
Като съм мъртъв, не ме чуват. Стана едно в едно. Внимавай, бе. Аз те чувам, защото съм мъртъв. Да, чуваш се. Добре, значи. Не, бе, целта е просто да се чувам, защото в момента правя клипи, да. Правя клип. Ей, ръжбе. Затуват. Бето е празно. Той го чух. Оп, още един май чувам. Бе празно. Верно ли то ще е там, бе? То сто, вау! Майка. Езри те такива, като е... Не става. Никаква игра не става, човек. Чакат, виждате Слава, че идваш, убивате и това е. Ма нищо обрано моите GG. Аш хоса пак, вето. Сам си хода, както винаги. Не разбирам те, що не идват на бето, само ярд ход. Добре, има някакъв. Ще заслушам. Да не би този от мен. Аре, гирашка. Тихо, бе! На shift, бе! Ще го изчакам се. Луз. Има още един тук. Бето е празно. GG. Аз пак ще си ходя, ето. Бах ти то с 100 лава е направил 38 от 10. Но аз ще направи такъв резултат. Ай, пак съм. Добре, ме някой. Пак ли ти, бе? Пази тишина, бе. С шифта. Аре, идви. А, така, тихо. Ела. Тихо, бе, брато. Бето е празно. Нали ще ходим? Ела на бето, бе. Ела на бето. То свърши сервера. Добре, почваме сега друг мап. Добре, сега съм контртерорист. Менасата принцип повече ме лаги. Тихо, тихо. Как не можа да го оцеля това? То още не сме починали, така че има още тук някакви секунди. Като почваме, трябва да съм сериозен обаче.
Пак ли той хагва, човек? Абе, дайте го махнем, той викнете някой от ми нещо. Хайде да почвай да ги биеме, момчета. Аре, 3 ярд, 3 бето. Сетъп, остовете го празо, те няма да отидат там. Бързо, бързо. Един. Двама. Браво. Оп, още един, още един. Бе, ярд минахме. Значи на Б трябва. Аз ще ходя да видя света. Ти ходи на ярд. На Атоса. Добре, убил. Ай, на Б ходим. Аз нямам пари, нямам патрони. Мини пред мен. GG. Аре пак. 3 ярд, 3 Б. Чакам, той е спокойно. Добре, така. Тихо бе, момче. Добре. Аз нямам патрони на това оръжие. На Бето с 100%. На съта сте ги изчистили, браво. Бомба съта. Пак ли това хакер? Стой тук, пази. Внимай, че той има лол. Пази се там. Добре. Аз ще проверя. Добре, това е наш. Тим на Бето. Трябва да го биеме. Иска да сейфне май. Сега ще го убия това. Той като има лави знае къде и какво е. В момента го гледам. Браво бе! Виж. Какво е това оръжие, къде е за малко бе? Стига стреля. Абе, всички ли сме тука, бе? Добре хора, това ме се общо взето от клипа. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и довиждане.